Може ли да ви питам нещо? Да. С какво се занимавате? От глупости. От глупости? Да. Какви глупости той? Машинки играем. Децата парите вземаме, даваме на машинките. Това е комар. Това е нещо глупости, не е ли, господине? Глупости. Да. Децата парите даваме. И защо даваш на децата пари? Викнахме вече. Нямаме работа какво да правим. Играчка намерихме и с играчки играем. С играчки играете? Да. Много добре. Готовите пари даваме там. Днеска даваме, утре нямаме хляб. Утре хляб няма? Да, шкафа хляб няма. Шкафа хляб няма. Празен викаш, а? Празен? Котките. Сега в момента какво правите? Я може ли да видя? Да. Разбира се как. Ето е машинки за резачка. Машинки за резачка? Да, детето главата е боля. Абе, откъде ка? Безплатно, я си чиста. Чакай, бе, ви объркахте ма тук, този пък. Ти какво правиш тук, господин? Той много дал и спи. Господин, аз лиша. Защо, бе? Защото аз като работя изморявам се. Като работиш изморяваш се или с телефона като играеш изморяваш се? Тя не е ли работа? Работа, бе? Значи тук натискаш машинки. Аха. Играем И какво имате с машинки? Какво печелите от тези машинки? Машинките, не знам кой е, мама. Има нещо. И карго межбур навсякъде играем. Карго межбур навсякъде да играете. Добре. Хайде, чао.